Здравейте! Това видео за една семпла двустранна ажурна плетка с нежна вертикална визия. Състои се от наметки, свивки и дълги бремки. Схемата е от 4 бремки и 4 реда. Мострата е с бремки, чийто брой е кратен на 4, плюс 3 за симетрия и 4 крайни. Структурата на плетката я прави устойчива на отпускане, което е много подходящо при плетене на памучна прежда. От двете страни изглежда добре и това разширява обхвата на приложенията й. Започваме от лицевата страна. На първия ред от лицевата страна се случват основните неща в плетката. След двете крайни примки следват 3, от които правим 3 последния начин. Наметка, подхващаме първите две като лицеви и ги сваляме на дясната кука, изплитаме третата бримка и я промушваме през първите две, след което наметка. Отново имаме 3 бримки. Следва лицева. И отново наметка, свивка, наметка, една лицева, наметка, свивка, наметка, една лицева, наметка, свивка, наметка, една лицева. Продължаваме така до края на реда. Втори ред от опаковата страна, тук от началото до края на реда плетем само опаково. Трети ред от лицевата страна. След двете крайни бремки плетем 3 лицеви, една свалена, 3 лицеви, свалена, конецът е отзад, 3 лицеви, свалена, 3 лицеви, свалена. Това е схемата до края на реда. И четвърти последния ред от опаковата страна. 3 опакови и една свалена, конецът този път е отпред. Същата бримка, която сваляхме на предходния ред. 3 опакови, свалена, 3 опакови, свалена, 3 опакови, свалена. Представих ви една красива, елегантна, двустранна и семпла мрежеста плетка и идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!